И здравейте хора! И здравейте хора в новото видео на сървър. Както виждате, съм седнал. Аз използвам сам мод. Да, използвам модове. Това е първият мод на сървър сезон 2. Няма ли сме други модове? Но ако чуете, що съм космонавт, това е защото днеска ще пращаме ракетата. Да, отново ракета. Взимам едно дърблокче. Айде накрая да го направим. Също си тук си сложих пчели. Нови. Да направя снимка на ракетата. Но ето. Даже отивам за крафтинг тейбъл. На крафтинг тейбъла да крафтнем. Нещо медно. Не си ли крафтваш тук нещо? Айде. Мед. С какво чупи? С... Но вие може да се абонирате за Кавата Про. Той е казал в новото си видео, което вчера го е качил. Да се абонирате за мен. Така че може да се абонирате и за него канал, както и за моя. Помощ! Какво стана, бе? Защо ме подгониха? Мед събирам просто. Това е сигурно, защото нямаме кемпфайр. Пребиха ни. Не имаме този мед, ще си го направим. този мед. Айде са, пращаме ракетата. 1, 2, 3. Ще стопирам видеото. Хора, ракетата в следващия епизод ще я оправим. Така че абонирайте се за канала и лайкнете видеото.